22 март. Бродерии. Когато бях малък, майка ми често бродираше. Аз сядах на пода, а това, което тя правеше, ми изглеждаше много непонятно. Имаше купчи на кълбета и конци, различни по цвят, дължина и дебелина. Тя се усмихваше, поглеждаше надолу и мило ми обясняваше: "Сине, върви да си играеш. Когато приключа, ще те извикам и ще те сложа в скута си, за да видиш от моята позиция как изглежда това, което правя." Един ден тя ме извика. Седнах в скута й и се изненадах, когато видях бродерията. Не можах да повярвам. Преди всичко изглеждаше толкова хаотично, а така видях един прекрасен пейзаж. Тогава майка ми каза: "Сине, бродерията от обратната страна изглежда хаотична и непонятна, защото не виждаш, че от другата страна има красива картина. Но сега, когато виждаш бродерията от моя ъгъл, вече знаеш какво съм правил." За да видя от правилния ъгъл, трябва да